Децата се конкурират за вниманието на мама. Това е една от основните ни теми в момента и тази седмица много често говорим за това в АХА клуба на будните родители. Защо? Защото нашата естествена първична реакция е веднага да се намесим, когато нашите деца имат конфликт помежду си и се опитват да се докопат до нашето внимание. Какво да направим в този момент? Първо, знам и разбирам колко директно е желанието ни да не пострада нито едно от нашите деца и да не е разочаровано. Обаче, ако винаги се намесваме при каквито и да било условия в техните взаимоотношения, ги лишаваме от възможността да изграждат начина, по който един ден ще се държат с околните. Тоест, лишаваме ги от възможността от малки да изграждат взаимоотношения. Един ни вариант е да си кажем: децата се учат на иерархия, дори да повишават тон, дори да си викат и да си крещят. А другият начин е да издържим 10-15 минути и да се намесим едва когато сме ги оставили да пробват да решат конфликта си сами.